Хрупкави, ароматни и изключително подходящи за аператив, плато с сирена или бърза солена закуска. Комбинацията от пълнозърнесто брашно, кашкавал, бекон и маслини ги прави засищащи и много вкусни. В купа сложете яйцата, зехтина, солта, ригана и прясното мляко. Разбийте с телена бъркалка. Добавете брашното, маслините, бекона, кашкавала и маята. Умесете меко тесто. Разточете тестото на тънък лист и с малка форма или капачка изрежете кръгчета с диаметър около 1 см. Подредете крекерите в тава, покрита с хартия за печене, като оставяте леко разстояние между тях. Печете в предварително загрята фурна на 180 градуса на горен и долен реутан за 12 до 15 минути до златист цвят. Оставете крекерите да се охладят напълно. При изстиване стават още по-хрупкави. От тази доза се получават две големи тави крекери. Можете да експериментирате с подправките. Мащерка, розмарин или пушен пипер също им подхождат отлично. А ако искате да станат още по-хрупкави, можете по време на печенето да ги полеете с тънка струя зехтин. Стават още по-ароматни и хрупкави. Опитайте тези домашни крекери и споделете с нас резултата.